Здравейте, аз съм Емко. Пътуванията от край време са моята най-голяма страст. Обичам да се потапям в нови и непознати култури, да изследвам света отблизо и да се наслаждавам на красивата природа, която земята ни е подарила. Едно от любимите ми занимания е да опитвам местна кухня. Вярвам, че чрез храната човек истински се докосва до чуждия свят. Идеята за канала Емко Travel се роди след тази тежка пандемия, която ни беше сполетяло. Веднага след премахването на ограниченията, резервирах първите си пътешествия. Взех камерата с мен и започнах да снимам моите преживявания. Година по-късно Емко Travel е едно малко семейство, което постепенно се разраства с нови и интересни хора, обичащи приключенията.